Gigantic Solution. Не го взех, да. Аре ти казах, че не го взех. Ема, защото нали го правихме. With a controlled release of the stored water, the dam enables clean and sustainable power generation for our city. Water in motion is pure energy, and we can use a turbine to convert kinetic energy into electricity. To make sure that the residents on the other riverbank benefit. Okay. Виж къде сме, ние сме под язовирната стена. Добре, добре. О, ние вече сме на 7%, добре. Нещо се е разпаднало, има дупка. О, това много копаме, майте. Ето тук трябва да изкопаме, виж. Давай ме, виж. Чакай. Де е бързо? Къде? Ева, ева, напред. Е, къде отиде ти, бе? Ева, ева. Ива! Май ще го ставим за другия път. Ооооооо. Това е много купане, човек. Е, аз поне ти казах нещо малко ти направо. Еми, мисля, че тази мисия по... То си е било... Е, дай ще покнеме малко. Къде стигнем? До ден и писа. Добре, ай аз ще взема и аз... Оня ще го продам, побежда до мен. Вземи тоя жълтия на липия. Да, ще го продам. Или на катвич. Или да не го продам. Е, да, ще си го. О, ти мило ли си? Покрий се, че ще умра! Абе, мазали се, бе! Че ще ти е лека нощ? Лека. Али
така. Писам нов запис. Чакаме работниците да дойдат. Поне единия ще дойде днеска, за другия не се зна. Его идва на линия. Чакаме другия работник, обикаляме обекта. Къде е другия работник? Ти? Вие? Господин Таско. Сложим едно кранче. Да. Констак шанс 0. Симулационност. Ще поработим аз, да не е да кача. Ще поработиш, аз ще гледам сира. Няма такива работи. Какво ще кажа? Човече. Да купиме работите. Абе, ние вчера свършихме... Да, изкопахме го, да, да. Ама смисъл само го изкопахме, де? И после да. Натам не сме свършили обекта. Не, не, не. На 12%. Аха. Не бързе. Не бе, просто питам бе, защото помня, че го изкопахме, ама не помня после какво беше нататък. Ръбър меш. Опа. Така. То ще е един вид. Мъж към жена. Деме. Деме, какво ще пиете? И аз се махай бе, аз имам гачи. Аз съм сервитьора на татко. Ей. О, ти си крани се бе. А, чакай, какво говориш? Аз съм спасал горе климатика ми е добре. Добре. Съмнявам се, че на 40 градуса горе климатика върши някаква работа, ама айде. Върши. Да. Съм си отворя някоя биричка. Не се оплаквам. Ти виж какво трябва да се прави после. Материал Delivery. А не, Swap Foundation, Изкрал ли си ги? Не си, аз ще ги изкарам. Нищо не съм. Какво гледам? Що? Останах едни дъски и съм готов. А, време. Не зна, и тя че пари зрава. Прашка, аз нямам права. Нямам. Е. Какъв, какъв работник мога да съм, като шефа не ми е дал права? Аз съм чист роб. Нямам права. Гърби там и това е без права, без нищо. То? Ей, айди се. Потрепа. Бетон. Там че... Сега другия работник дойде и сега работата ще тръкне. Всъщност, къде трябва да бетонираме? Пърчи. Thank you.
Ай, тук ли? Сигнал тук. А, не бе. Тази бетонирана. Обслаб фондейшн. Ай, тук долу ли? Да, да, тук долу. Това пък е гад, може само с това. Он такъв зелени. Леко, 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 мамо, се обърнем. Добре, към така мога на евро, така обувал караш, а тука не да. Защото тук камионите имат радостно завиване, като Шкода Мадара, какво искаш? Моля да го опустим отзад. И пак кога си карал Шкода Мадара? Не съм. Само, само на двигателя ни учиха на времето. Да, стол. И авто ли си учил? Да. Е. Оригиналните Шкоди бяха готини. И отиваш там, учиш двигатели с вътрешно горение на някакъв двигател, който на всеки, след всеки клас оставаше по едно болче по-малко. След това отиваш да кормуваш на кола, която е тотално различен двигател, с тотално различна работа и халка бе си нямаш от нищо. Ема, смисъл, книжка изкарвали там? Не. И как не бе? Преди се изкарваше в автото, се изкарваше книжка. Ама то се изкарва, когато някой ти покаже реално какво да правиш, нали така? А като някой само ти се би и си говори по телефона и ти натиска коляното без да ти обяснява къде ти е грешката, как да стане? А искаш да кажеш, че си карал курсове, ама... Курсове, да, карах един-два часа, смисъл съм изкарал и видях, че няма... Да, мисля, че беше и безплатно там, и как беше, поне по наше време, сега по ваше време. Плащаш само пред кат, мисля, че е изпита, нещо, 20 лева ли се плащаше нещо? Еми, къде са примерно 1200? Така е. Ексо... Аз съм седнал, искам да се науча, оня седи си говори по телефона, колата ми е обгасна на светофара и то само ми бута коляното напред-назад, ръчка там, лоста нещо върти. Добре, пич, обясни къде е бъркам, защо гасне тази кола, какво да направя, няма как да стане. Стига. Тук да стъпна малко. Уй! Минаваш?
Kaj je sad će 93%? Da, minus sad. Dobro, pardon. Ако това, което го мисля, че да... Какво искаш да пробваш? Трябва да влезна... Трябваш ли там да затвориш беше Така, ако не стане вече... Зарви това. Ах, къде ми е това, бе? Енчо. Заклещено. Ага. Май вече можем ли пак само с това? Пак ли там? Да, обаче е друго. Е! Не бе, защо пак с това бе? Да бе, тия стени как ще ги отвориш? Да! Остана бе! Чакай бе! Айде! Стана сдвоени на... Чакай бе, не бе, не искам да карам. Абе бе! Ще идваш и абе, ако ще... А, не трябва да разпърваме. Ама защо помпата бе? Пак се става. Няма става. Дали? Добре, айде. Е, ако искаш пробвай, ама... Най-повече време се правим. Яба! 80%. А? А? Подошен как как? Да бе! Мале, хвата! Сте стълбички! Мале! Айде! Пак ли долу, бе? Явиш? Ай, не, то много човек. А? Нереално. Е, тук вече сме с помпата. Вече... Thank you.
брат, как я приеду. Απόσημα κρανίστον υπάρχει κόμπο. Σαν φωτό, απόσημα. Абе, не мога да купа. Ти купил ли си всичките тия неща или още? Да, да. Първи като вече си. А, да, да, иди тук. Защото има кран, после бетон, после кран, бетон. Кран. Да, да, так, всяко правим, е. Никаква... Нещо вода, нещо. The girl. После кран. О, после има кран. Special delivery. Пакинг. То са няколко етажа, бе. Да, да, що пише. Стейча си. Да, да. Силно ще взимаме някакъв фундамент. Нещо, то миксер не е по-малък ли, много бързо тече то бетон, бе. Или на мен така ми се струва? Още бетон. Дай.
Обаче добре сме се позиционирали, стига се до всичките. Всичките ъгли, така да се каже. Пълни. Ще пълнем, какво да правим? Ще отидат много бетон. Жалко много. Да. Колко ще имаме печалба, не знам. Абе, не знам и аз. Ама има много. Да, много бетон има. Е, тия стени споделя, ще ги правиш поне три пъти. На три етажа. Добре, да. Чай да видя, ама така ми се стори, че... Това в момента е мазето. След това имаш ground floor, upper floor, значи още два пъти поне.
си пропуснал. Не, тук е ти. Ага. Е, ще го оставам, нека. Нека ми так, нека. Нека. Тие двете остава. То е едната, що е да ми пиша. Айде. Да, по-траса. Ти си мой човек. Ага. Я. Чакай, не имам вмести помпата. Не имам, само ще сварим да. Че има още... Тук ли си тия... Да, бе, тук до нас. Тук няма. Обаче как си изтрил помпата, ладко. Нали? Запушил си от всекъде. Интересно ми е тоя бетон, дето продължава да, да тече от миксера, къде отива. Запълваш дупките в Китай, сигурно. Пращаш ги. Забил си там това, да си мислят хората, че се подправят и всъщност... Австралия е там. Австралия? При кенгурът. А. Прави сянка там, навещата си. Днес като гледахме едното... Едно кръгло. Къде някой бетонго се изсипа от бетона. А. Е, то не е много, ама... Статъчно. Я сега най-голия бетонира тук, къде се бетонира. Не, не са един ще треби такова тени и тавани, другия ще налива бетон. Така ми се струва, че ще...
pre... Pod gurpis. Nice. Isso. Pode casar. Два камиона бетон. Дало? Два и половина, защото той имаше половинка в тоя. Според мен един тук няма да се стигна, така че повече два. Не отвънка, не отвънка. Я наръчу там. Да мога да... ...после изделя. Да. Обаче тук едната задача дава с този жълтия екран. Че трябва да се товарят някакви места. Тук прекалено тежко си. В началото имаш и там малката част. Абе, знаеш какво се бех сетил от уния дни? И нали си вече дигнал тук левел за, примерно, да се взима две задачи на различни. Да, да. Ние някой път мога да правим два контракта, примерно аз един и ти един, да си ги правим. Ако искаш да пробвам. Ние имаме техника. Да, да. Пари имаме. Не сме сетили, да. Аз това се сетих като ние да, ти викам, да. Ама ако искаш да промене пита. То нали с... Той около кран е, нали с него може да се сипва бетон, бе? Или се бъркам? Кое? Е, с този кран на жълтия. Дали имаше едно, където беше като кофа такова и се сипаше бетон в него? Или се бъркам, нещо такова мисля, че бех виждал в играта. Ой, ой, ой! Чакай бе! Чакай, че бе... Без искам да се... Е,
Да го прибера, сър. Викам, чеки малко, предупреждавай, че ме беше. Е, няма чекай, но си хвърчи, нали знаеш? Мхм. Е, че ме вкарам. Кой е жълтия кран? Ето кранто, където е до нас. Така, то високо. Е, той е много стационарен, то не мога се мърда. Така. Нали си гледал на Денис Кадиров клипчето, дето беше ходил в Лионя с... Да. Бойко, да. Така е, нали виде там как, това, с крана как? Да, обаче тук няма. Сети ли се за кой ти бил? Да, разбрах. Няма. Като представя си каква ще е тази помпа да качи догоре бетон. Трябва да е 50 метра. Що бойко сме карали заедно. Бето ли? Да, е, там чаш. Но не е ми да се чакам. Може ли, да? Конкрит стерс, къде са? Той са, чакай, той е, какво става, бе? Спокойно, бе, успокой се, бе. Как се дадем пак ресет, ще видиш. Ще спокойно. Не, аз на крана, бе, крана се върти сам, бе, човек. Е, не си има собствено мнение. Да. Аз ще слагаме стълбите. Ох. Две стълби, ща е много друго, бе. Много пас така специално. Трябва да мръднеш помпата. А, добре, че този път се премести. Уу, майко! Не, аз видях, че мръднеш. Аз си ги върнем.
Сега тук ако искаш само с миксер, то е малко. Добре, успех. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Времето лети, момче младо. За къде бързаме? Обекта Пусков. Векта трябва да прави пари тук, пачка, пачка, зелено, зелен гушчер. Давай сега на десно, врати фуниката, не само едната страна, а така, а те така, бе. А така. Ай, а така. Кой знае колко бетон хвърчи, ама айде. Вече два пъти презареждам, път не знам. Дай, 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 дай. Да.
Какво? Не се съпливи. Не съм видел. А, така. Появиха се. Така. Мале дирво да. Ай дай е дебе, което е. Са псове. Аха. Ще викам, бе, тука две пък не ги виждам другите. Аз стоям да си имам уния такова. Ходи. То не имам, ги вземам, а ще те чакам. Сега видим, аз потрябва да си имам са конкрет бим. А. Тия те. Сигурно си те. Сега ще видим, мой демон автоматично отоварен. Хайде бе. Защото ги дава с този другия кран, ако за това трябваш да. Слъжи. Не са тия, бе, бат. А, чакай, тия са не са тука. А са тук. Не, май има автоматично. Стейч, кой? Де? Де, да. На де сме. Ага. Оле! Я как си се натоварил. Леко, леко, Да.
Тя, а мога ли да ги взема или трябва да ги ампакнеш нещо? Сега ще го правя. Сега обаче се пита в задачата, ще ме изчакаш мене или аз ще ти изчакам тебе, защото трябва да се наливат стени. Видях. Трябваше да ги паркираш малко. Може ли малко да прецени? Не, реди си. Реди, аз ще имам да докарам ти. Добре. Майко! Как да си? На това. Къде е? Те после автоматично ги такова, нали? Връщай ги. Кое е? Тия решетките, дето остават. Да, да, може да ги махаш. От тях трябва. Да го прибери едното направо. Е, чакай, сега ще взема последното и слага и двете. А вече си ти. Е, тук... Тя според мен е наш какво? Както си е помпата... Само дай напред... И ще ти е по-лесно. Направо там до сградата. Дебе, дебе, спри бе, спри бе. Аз ще ги разтоварвам тия между чакам.
Изчезна. There was a problem with the lock, you can now get it back from the warehouse. Остави го човек, откачи го и той изчезна. Е да помогна, то стана поздно. И това. Имаш чаде хода да имаш и бетон да хода да ги взема ето, на това па изчезна в този склад. Бега и аз си зарежам, аз не мога да си зарежам. Те са от там от стените дето е, нали? Да. The mission is no longer available. Оставих камиона направо там. Кои рамки бе? То няма рамки. А то няма рамки бе. Къде има рамки? Нищо не съм докарал. Камион го оставих там, защото нищо не можах да натоваря. Къде рамки виждаш? Аз не виждам рамки. Е, ти е тук. Няма бе. Аз ги виждам. Те затова са багнали, защото аз ги оставих. Да, аз ги оставих е тук и те изчезнаха. Аз не виждам нищо. Това е едно върху друго, нали бе? Дали бе? Да. Няма, аз не виждам нищо, човек. Нали така, аз ги оставих, откачих ги. Айде. Айде, иде.
тях ти кам как ги хванах и двете на веднага. Я не меса, като се оправи играта, дали ще ги виждам. Мога да ги пуснеш. Нещо да цикли. Не ми зарежда играта. Ваше глез. Добре, че ги не бех, къде ги бех отвързал, добре, че ги вързах после. Щеше стане... Ох. Те, ми дано влезнеш ли се? И чакай. Чакам? Чакам, на... чакам, да. Чакам, ли? Чакам. Интернет connection lost, бе, айде да стига. Нищо. Готово. Аз още не мога влезда. Не виждам. Зарежда и стига до някъде. Зарежда и стига до там, до някъде и край. Не
Mi da je znam, ako iskiš utre. Daj ću kompak. Ček, probaj. Stani. Može bi nešto sve bilo. Pa ima ošće bajara u tje pravi. Da, da, znam, znam. Čaj imam tukaj si diri construction si. Ne bi trao da si diri, čaj znam. Tvoj je girt. Ne znam. Kup neku džone da prvam. Mood, demarker. Onda koji se rosa. Fastest, der, girt. Nešto, nekad ješ postavljamo nekvi markere, nekvi će joj si. Neće vidjeti. Специални сегменти, само с ония, да, мобилни екран. Ще има бая... Internet connection lost. E, gane. Čakaj be, čakaj da sam preznal ovo što. Da redim tu ga? Dabaj, dabaj. Ti redi. Da, neko ga redim. Gidi. Zašto mi zeli sad vrši od ugre? Ima ja redim ti ja rauti še stanuću. Čisto, zbog te je dan stanuću. Znači, isključi kavargot i skrunju. Кога това? Еска? Та, сутри. Да. Аха. И си леш куним. Момента на истината. И по едно време... Газ? Виж къде се оправим с диска.
niște. А? Просто на барнаме в меню. Да. Не, но тук кога влизаш ми дава едно човече. Той ти какво кама и какви са изобщо не е да. Те, бивам се още 9 кола, има бая строя.